Ето вятър, нали искаш? А? Нали искаш и вятър? Ето вятър. Вятър? Да. Е хладно? Да. Ти като поръчаш и идва веднага. А? Като поръчаш и идва веднага. Ти разбира. Нали поръча да има вятър? Ето вятър. Добре се. Кой има ги виждате? Никой. С великата сега. Да отиваме ли? Еми, ако си починала, А? ако си починала, ще ходим. Пътека няма то, но все пак.